Yeah, so good. Pas très jeune. C'est toi? Je peux me les poser. Що ти мрешся? А? За що плачеш? О, Боже. Що купимо? Спокійно? Какво искаш да купим? И ми ще вземеме, добре. От друг магазин. Става ли? Айде ходи към звездата. Що си такава сърдита? Дай цунка на тата. Дай цунка на тата. Quoi ça? Essaye de gonfler ce auto que gore. Non. Auto que. Attaque. Thank you.
Харесва ли? Не покажи ни зайка. Тук.